Идеята е в този клуб да е изцяло, как да кажа, нови хора, които тепърва откриват или искат да се справят с този проблем. Това ще бъдат жени, които са посетили нашата приемна за подкрепа към Сдружение Самаряни и други външни такива, които са разбрали по някакъв начин за тази група и желаят да се включат и да разберат повече за проблема и как могат да се справят с него. Обучителната програма ще бъде 16 срещи. Ние ще се срещаме два пъти в месеца, но ще се срещаме под една много нестандартна форма. Това ще бъде интерактивна група. Официалната статистика сочи, че всяка четвърта жена в България е подложена на някакъв вид насилие. Според Екатерина Даскалова обаче реалната картина е по две. В същото време, според практиката на психолозите и социалните работници, все по-малко жени търсят подкрепа. Сега има една социална апатия сякаш. Тези жени са решили, че нищо не може да се направи. Предали са се? Може да се каже. Те смятат, че не могат да получат помощ, че никой не може да им помогне. Може би това зависи от социалната ситуация. Точно това ще я да ви питам, как си го обяснявате вие? Обяснявам се го с това, че прекалено много медиите и социалното пространство се занимават с други неща. Никак не са обърнати нещата към човека. Никак не са обърнати към това какви са неговите потребности и как да подобрим своето състояние и състоянието на най-близките си хора.